На 9 октомври отбелязваме Световния ден на пощата. 9 октомври 1874 година в Берн е подписан договор за създаване на Всеобщ пощенски съюз. Именно този ден целият свят празнува като Световен ден на пощите. Броят на страните членки в съюза се увеличава толкова бързо през следващите 3 години, че името му е променено на Всемирен пощенски съюз. Международната седмица на писмото се отбелязва с решение на 14-я конгрес на Всемирния пощенски съюз в Отава, Канада, през 1957 година, през календарната седмица, която включва датата 9 октомври, Световния ден на пощите. В тази връзка, днес български пощи организират във всички областни пощенски станции посещение на ученици, които ще прочитат написани от тях писма и ще проследят пътя на писмото. Децата ще се запознаят с дейността на една пощенска станция.